Ако те пуска баткото с кръчетата напред, нали? Ти си че отвърте. Въпреки, че като малко аз много съм се като. Вързана си като кученце. Сега може да джапка. Мама ли си? Да. Мама, само да не се ударите от устата. Ще се качиш и да скочиш отгоре. Айде да, аз ще дръпна още малко и си спери нагоре с устата. Давай, дигай крака. Давай, изправи се. Супер си. Айде давай. Силен скок напред, както на детския кръг. Ама изправи се. Изкочи направо. Много е готино. По същия начин като на детския кръг. Давай, давай. Колко ли беше? Пластик.